отвъд червените фенери. Размяна на самия себе си. Проституция. Самата дума носи тежест, клеймо. Представяме си тъмни улици, мимолетни срещи и размяна на пари за секс. Но какво ще стане, ако мислим за всичко това погрешно? Ами ако проституцията, оголена до същността си, е просто отражение на много по-дълбока, по-всеобхватна размяна. Забравете за квартала с червените фенери. Огледайте се. Всички ние участваме в търговия, безмилостен бартер със себе си за одобрение. Вниманието е валутата и всички ние по някакъв начин продаваме. Това не е морална преценка, а сурово наблюдение. Вижда се в начина, по който създаваме онлайн персоните си, отчаяни за харесвания и последователи. Вижда се в начина, по който преследваме мимолетна слава, жертвайки личния си живот за момент под светлините на прожекторите. Всички ние сме проститутки сега, продаващи вниманието си, самите себе си, на глобалния пазар на дигиталната ера. Валутата на одобрението – внимание за продан. Човешката нужда от връзка е първична. Жадуваме за одобрение, за чувство за ценност, отразено обратно към нас. В миналото това одобрение идваше от сплотени общности, споделени преживявания и истинска човешка връзка. Днес то се измерва в харесвания, споделяния и ретуитове. Бомбардират ни с образи на съвършенство, животи, обработени с фотошоп, които подхранват постоянно чувство за неадекватност. Това поражда отчаяние, глад за одобрение, който никога не може да бъде наистина задоволен. Затова продаваме себе си парче по парче с надеждата да спечелим момент на признание, мимолетна доза допамин. Дигитални публични домове, социалните мрежи и икономиката на вниманието. Платформите на социалните мрежи са новите публични домове, дигитални пространства, където се предлагаме за консумация. Създаваме внимателно подбрани версии на себе си, подчертавайки най-добрите си страни, филтрирайки недостатъците. Ние сме едновременно проститутки и сводници, експлоатиращи себе си за мимолетното удоволствие на другите. Алгоритмите са нашите мадами, анализиращи всяко наше движение, всяко наше харесване и споделяне, за да определят нашата стойност. Те подхранват нашите зависимости, държейки ни закачени за обещанието за повече внимание, повече одобрение. Скролваме безкрайно, умовете ни са вцепенени от постоянния бараж, от внимателно подбрано съдържание. Представлението на за създаване на образ за консумация. Превръщаме се в актьори в театъра на интернет, постоянно съревноваващи се за вниманието на невидима публика. Животът ни се превръща в поредица от постановени моменти, предназначени не за истинско преживяване, а за максимална споделяемост. Автентичността се губи в преследването на перфектното селфи, остроумния туит, снимката от ваканцията, предизвикваща завист. Вече не живеем, ние играем. Вече не се свързваме, ние излъчваме. И в това постоянно представление губим от поглед кои сме всъщност. Автентичният ни аз е заровен под пластове дигитална изкуственост. Цената на вниманието е емоционално изтощение и загуба на идентичност. Това постоянно представление си взима своето. Натискът да поддържаме перфектна онлайн персона, да генерираме ангажиращо съдържание, да преследваме неуловимата доза допамин на одобрението е изтощителен.
Прегарянето се превръща в норма, депресията и тревожността тлеят в сянката на нашите подправени животи. Отделяме се от себе си, несигурни къде свършва представлението и къде започва истинският ни аз. Оставаме с чувство на празнота, използвани и в крайна сметка неудовлетворени. Одобрението, което толкова отчаяно жадуваме, остава неуловимо, мираж, блестящ на хоризонта на нашите дигитални пустини. Жестока сделка, продаваме внимание, губим себе си. И така, ето ни, застанали на ръба на един смел, нов свят, в който вниманието е най-ценната стока, а ние всички сме стоки, които се купуват и продават. Това е жестока сделка, която сме сключили, фаустовски пакт с дигиталната епоха. Продали сме вниманието си, времето си, самите себе си в преследване на одобрение. И по този начин сме загубили нещо много по-ценно, връзката си със себе си, един с друг и със света около нас. Това е истинската цена на икономиката на вниманието. Цена много по-висока, отколкото някога сме си представяли.